хора. Сега ще караме, слагаме ви на каската. Продължаваме. Сега малко ще ви шуми, ама няма нищо. Има чат. Така. Цак. Хайде да тръгваме, слагаме ръкавичките. Добре. Много ме е страх само да не спре видеото, защото ще се изнерва. Или златинето. Не са те. Няка, аха, стих са кой? То, оня, кажи го де. Някакъв циганин, ма не знам кой е. Явен то какво прави? Не го знам какво прави, не го знам даже кой е. А той то някой чуфлеко е. Ма каква коварна бе? Сега ще караме нормалничко, няма да се бавим, няма нищо да правим. И майка му да има. Май е спрял пак видеото, ма не съм сигурен, не съм. Караме си на втора бавничко, горе Балкана, сняг. То облаците се махнаха! Той иначе не се видиш и Балкана. Малко кринче остане това видео от тялото, но какво да правим? YouTube, нати YouTube. Пари от YouTube, нати пари от YouTube. Йок пари, йок. Ама не знам колко добре съм го заснел това видео. Може да съм го заснел много гадно. Ма ще разберем. И ако ви харесват такива видеа посред зима да караме мотори, защото лятото сме шибаняци и не се сетиме да си купим една камера тук, да си го дуриме на гърдите и да почнем да снимаме. Добре, сега чак нещо да се правя, аз не говоря по принцип така. Говоря на някакъв крастав диалект. Сега си вземе. Тука много обичат тия кучета ми се спускат. Ма много! Едното оня път, тук паднах миналия път, последния път, тук точно, напред където, надясно. Много гадно се излопах. Го едното куче седи и гледа. Лай само, че този път. Не смей. О, тук много гадно, као, мал, всичкото. Ева, тук много краставо. Малко скокче. Сега ще спрем да видим дали бачка още е видеото. Че ако не бачка и съм говорил тук 20-10 минути поне, не знам, по-малко, 5 минути, ако съм говорил 5 минути, ще се изнервам много ще се изнервам. Сега, от тук има път. Сега отиваме там отгоре. Сега пускаме свободна. Правим спирачка, степенка. Опа! Дева, работи!
Гьоте! Бяхме Манио! Манио! Сега слагаме краставата каска и ще качим няколко стенички. Може да отидеме там, ама там много залягам и не се знае. Много залягам, защото там не е хубав пътя, брат. Пускам си сега краставата свободна. Сега най-първата стена, която виждам, която сме качвали лятото, ето тази. Тази стена много я обичах, само че да тръгвам от отдоле. Сега гледам, много шипки са станали. Ето, без ряз. Аз не искам с ряз, не ми харесва с ряз. Тук са ни моите основавани стени. Там сега ще видите колко сме ровили. Тук гледайте какво е ставало. Това е лятото още. Тия стени се качват на първа, на втора като ги кача на газ. И летя просто, не ми се говори. Ето пак направих едно малко скокче. Сега ще минем моята, другата. Първата къде направих? Първата или тази наотдясно, защото те и двете са хубави. Ама тази първата, къде имам такова в Instagram сторите? Айде сега пак той байче. Не са ги изрубавали от много време. Те карат само с мене като дойдем тук. Иначе без мене не. Без мене не карат, не искат. Тук ли е тела? Добре. Бачка ли? Знаех си, че ще работи. Там горе още колко съм ровил. Сега да го качиме. Я първо с скутера качах. Опа, тук мога ги ловя. Тук Калян как се умокри като куче. Бедна ви фантазията. Доня си мисли, че геочето е 3 санта. Това е половин метър, бате. Та ще качим това на скок. Ето това ще качиме на скок. Добре, не отпуснах гъста и затова се чу така. Тук съм падал един път, това ми беше първия път, който паднах и виках. Да, в първия път, който паднах и виках някой от моите приятели. Сега отиваме, сега ще ходим на основаните стени не от мене, които не са от мене основани. Защото тук 5-6 стени от мене има, нови. И от някои са от мои приятели. Тия тук трите са мои. Тази тук от Златин. От там мои са засили за тата, от тук също от мене. Там има 2-3 от мене. Значи, сега казвам кои не са от мене. Така, тази централната, където я видите, не от мене. Тази там има между дърветата, от тук там изкачваш. Другата от тук покрай нея. Тая има още една, сега ще отидем да видим на другата. Дейба. Защото аз сега палих този мотор с акумулатора и сега ако беше изгаснял, бях останал тук, аз ви казвам. Ето я, другата основана от мене. Нещо ми се струва, много са изравнени тия тук. Така ми се струва. Ако ги е карал бая. Не ми се струват стръпи. Не ми се скачало много. Сега слизаме си нормалничко. Заобгръщаме. Много ми се закача крака и падам. Една е тази, дето сега към нея отивам. И по принцип я карам на първа, обаче сега ще минем на втора. Добре, минахме. Там не знам това дали ще стане за скок. Ще стане, ами как няма да стане. Първите ми задни бяха и там на онова гьолче. Сега не ми се кара назад, не искам да падна преди празниците. Сейф караме, сейф. Лесно и просто. Сейф каране.
Сега отиваме да качиме. Коя стена сега ще качим? Та средата не съм качала. Та и я качихме. Та по средата не съм качала. Сега няма ще качим. И след тази стена си ходиме. Аз това викам, да си ходим. Аз много карах, брат. Той тати ми каза само да отида да го тествам. Че го зазимихме. Сега викам да отидеме горе до мотокрос пистата, обаче проверяваме дали записваме. Записваме, деба! Обаче не знам колко хубаво записва. Не знам колко хубаво записва. И затова може да е станал курец. Абе, чат, хора, аз за какво ви говоря такива неща, като ви изобщо нямате на идея кои са Златин, Данчо, Мартин, Калуян. Нямате си на идея кои са. Сега ще си качиме бавничко там по мотокрос пистата и си ходиме. То няма какво правим повече. Друг път ще снимаме. Ако празниците сега след тях, 1, 2, 3, 4 някъде ще излеземе пак да покараме. Обаче не знам колко време ще карам. По 5-10 минути, то сега студено. Между другото, какво мислите, ще има ли трета световна? Да похванем още една тема. Пишете в коментарите, ако ще има според вас. Ай, качваме го! Качвам ли го? Качвам ли го? С ряз на скок. И аз назадно и аз поговоря. Ай си ходим. Чилам си аз. Сега само да видя къде няма изровани, защото той тук военните като идват и знаете ли какви дупки правят? И дълбоки, брат. Мен ме много страх от такива неща, виж. Тук има. Сега по този вираж ще минем. Покрай него. Тук долу също това е... Не, това не е било част. Това е изровано. Тук знаете ли какви скокове също стават? Тук големи скокове стават. Важни неща се случват. Тук не смея да скачам, защото един път щях да се забия с колело. С колело щях се забия в това. И затова не смея да скачам. Много ме беше страх от това. Сега това тук е стръмно, нали? Да. Това не е последното, аз си мислих, че е най-долното. Това тук. Иначе не е било най-долното. Това тук сега трябва има много храсти някъде. Добре, не ги нацелих храстите, хубаво. Сега, ако познаете селото Врат, не знам. Идвате да карате точно. Сега ще ви покажа малко от пътя. И те там някои може са припознали. Да припознаят селото, ако ме гледа някой от селото. Може някой да се припознае или къщата му да си припознае. Те да знам, може. О, брат, защо гледам тук, си гледам отражението краставо, е? Щях да се забия в дръвото. Трябва малко така да изправям главата и леко на една страна, да може да се заснема хубаво. Защото то сега е било всичко накриво, брат. Аз какво съм снимал и аз не знам. Сега в момента главата ми е накриво, а то сигурно се вижда направо, брат. Баце. Сега сигурно ще кача в Инстаграм някакво сторенце, къде съм скачал това. Туй. Трябваше така отгоре на каскетата да залепа. Другия път ще си взема държача за телефона. Селфито. Селфи стойката. С нея ще снимам. То обаче
Нема повече така. То сега седи на една страна, трябва двама да го държим, да ми помагат нещо. Значи нема паци. Много пука. Много пука, брат. Го селото, брате. Казвам, започва с И. С И. Пловдивска област. Идвате да карате по този път нагоре и язовира е там отгоре. Мотокрос пистата ломова е там. Има една бяла сграда. То не е сграда, ми това сега е на... Това сега там е на военните. И там горе, където е то на военните, точно отдолу има старта е там на мотокрос пистата. Сега какво да правя? Чуда се да си превера, да почна да играя нещо на компа ли? Какво да правя, брат? То ако бях останал повече да карам, ще е добре. Ма аз сега тук трябва да карам някакво 10 секунди. Аз последния път като паднах с Калуян, излязох в един и се прибрах някъде 7 вечерта, брат. И да ви кажа, не съм ходил някъде средна гора, опа, средна гора, вредна гора, тук и казвам, никъде, поляна, татарската е по-добре, така ще кажа. И аз съм си ходил тук долу по... сме скачали, на фургона ще ви заведа другия път, на фургона, сега не ми се занимаваше да ходя до фургона. Нека да запрем. Нека да вдигнем тела. И хора, това мисля да от видеото. Сега тук малко ще го разопаковам, но ще се оправиме. Точно беше, точно. Малко е на една страна и на една страна се вижда, но... Сега почвам да разопаковам и... Айде!